Добър вечер, перничани! Добър вечер, уважаеми зрители! В тази вечершното предаване пак ще вземем отношение по наболелите събития в нашата страна и в нашия град. Искаме да подчертаем категорично, че се противопоставя на всички опити за нагнетяване на етническо напрежение и за всякакво използване на това напрежение за политически цели във връзка с настоящите избори, предстоящите местни и президентски избори. Българският етнически модел е богатство за нашата нация и трябва да го съхраним. Толерантността на нашия народ е известен от векове. Мисля, че и този път народът ни ще издържи този тест. Ние наистина имаме намерение да градим България, а не да я разрушаваме. Затова веднага още сега преминаваме и към темата на днешното предаване, което сме избрали да бъде електронното правителство и в частност електронната община, която смятаме да въведем, когато спечелим изборите. Това е нещо, което ще облекчи неимоверно живота ни, ще подобри административното обслужване до неузнаваемост на всички граждани, на бизнеса, на икономиката. И сега искам да ви представя един млад специалист, инженер Васил Василев, който... Добър ден! Вас добър вечер, всъщност за мен е още. Здравейте! Той е в листата на Политическа партия за общински съветници и е специалист по високи технологии. Васко, какво ще правим с електронната община? Как тя ще подобри живота на нашите съграждани? Ами, известно е, че България е в видните и челни редици по висока свързаност на базата на интернет. В смисъл, т.е. сме доста по-напред от повечето европейски държави, а по-специфично Перник сме в челната тройка по бързина на интернет. Това е много мило. Това е да го чуем. На базата на това нещо ние можем да сградим много неща нагоре или изведем доста ползи, както и за нашия град, както и за всички граждани. В смисъл такъв, при едно добро развитие на електронните услуги, може всяка една скица от общината да се изисква в електронен вариант, да се спести време от вкъщи. Ще мога да си вземам каквито документи са ми необходими и да получавам каквото ми трябва, без да отивам на гише. Абсолютно, не е нужно да се редиш, не е нужно да губиш време, нерви. Можеш това нещо да го правиш вечер пред компютъра, въобще когато си на работа. И... Васко, кога ще стане това? И смисъл това трябва да стане. Разбира се, след като спечелим изборите, това е ясно. Но... Абсолютно. В най-кратки срокове тенденциите са много бързи в тази насока и нещата трябва да са в крак с времето и много бързо да се развиват. До къде сме стигнали? Аз това, което знам е, че серверите са закупени, техниката, вложени са милиони в този проект, обаче той още не работи. Наскоро имахме правителствено посещение в Естония. И премиера Бойко Борисов каза, че трябва да вземем изцяло естонския опит. Те са успели вече да го направят, мисля, че са най-добрите в света. Разкажи ни за този естонски опит. Да, колегата ме подсеща. Основното, най-голямата полза, която идва с въвеждането на електронното управление или електронното правителство, както го казваме, е, че той е най-ефективният лост срещу корупцията. Изчезва... Така, защото всичко, всяко едно нещо, вече когато е направено през интернет или през някаква електронна система, в него се пази история, в смисъл в логовете се съдържа цялата информация, какво е искано, кога е искано и от кого е искано. Изчезва човешкия фактор. Иска да кажеш, че няма такова нещо, анонимност в тези информационни системи, да не кажа в интернет. Абсолютно, и това спомага и за по-голямата прозрачност и така нататък. Добре, ние ще продължим да говорим по този въпрос.
Доколкото знам, в Естония са успели да направят най-уникалното им постижение, така наречената екстрод връзка, която осъществява връзка между различни несъвместими поначало помежду си информационни системи. Точно така, и тук тенденциите са в това точното му название на единно вкарване. Значи, т.е. веднъж караш една информация като лични данни на човека, с която след това може да ходи на лекар, може и да ходи и в общината, може и да си плаща тока само с едно единствено вкарване на тези негови лични данни. Чудесно. Васко, аз ще ти извиня пред нашите зрители, защото предварително те предупредих да не говориш за никакви ISO и за никакви такива технически термини, които съм не разбираем. Да, но все пак и информационната сигурност. Информационната сигурност трябва да е на едно видно и челно място и специално като говорим за информационна сигурност, тук е това ISO, което ме предупреди да не го споменавам, 27001, което се грижи за тази информационна сигурност, т.е. това са начини и елементи на действие, на които ние трябва да отговаряме, за да изпълняваме определени критерии и неща. Накратко казано, електронната община и електронното правителство ще направят живота ни по-лесен. Абсолютно. Много по-лесен. Към време, нерви, пари и всякакви... Добре. Всякакви ползи. Всичко положително. Ами, благодаря ти, Васко, за участието. Благодаря и аз на нашите зрители. И... Сега ви представям, уважаеми зрители, кандидатът за кмет на Перник. Ирена Соколова, здравей, Ирена. Вече се познаваме, излизам всяка вечер. И така ще бъде. Излизам пред вас, за да кажа, че съм тук. И да кажа, че всеки ден работя за града си, независимо в каква роля съм. В момента, през тези 30 дни, ролята ми е предизборна. Но аз съчетавам и другата, защото всеки ден съм на работа. Преди малко се връщам от една телевизия, която за днес ми е поредната. Нека да я кажа, това е телевизия Европа. Навсякъде в предаванията, в които участвам, въпросът е един и същи. Как стои ви въпроса с... ромските стълкновения, бунтове, както и във вашия град. След нощното предаване гледах форума и вътре ми се задаваха въпроси, знам ли аз колко са ромските махали, имам ли представа от това, кои са ромите, в Перник, колко са на брой. Уважаеми зрители, аз ви предлагам наистина да не си задаваме от този род провокативни въпроси. Ще изчерпам темата с това... Като кажа, че до 5-ти клас съм учила в 9-то училище, точно в клас, който е бил смесен с роми, и съм живяла в първите къщи на родничар, така че аз знам кои са ромските махали и много добре познавам ромите. А по отношение на стълкновенията и на бунтовете в момента, ще кажа следното. Никой няма право да взема страна, защото държавата ни е обща. Града ни е общ. И ако някой смята себе си за повече гражданин на тая страна или на този град, то тогава той има някакви лични проблеми. Нека да живеем в мир, уважаеми зрители. Аз съм Ирена Соколова и аз съм за мира и толерантността в нашия град, както винаги. Благодаря.